21 декември 2001 година. Международното летище Шарл де Гол, намиращо се на север от Париж, е пълно с пътници, които с нетърпение очакват да се приберат вкъщи за празниците. Сред тях е и един мъж, който се е отправил за Майами. Охраната на летището забелязва, че той се държи подозрително, докато отговаря на стандартните въпроси на служителите. Освен това, той плаща билета си с пари в брой, което също било до някъде необичайно. Въпросният човек бил 28-годишният британски гражданин на име Ричард Рид. Персоналът на летището разпитва Рид относно работата му и причината, поради която желаял да отиде в Майами. Също така той бил подложен на щателно претърсване. Френските власти не открили нищо необичайно нито в дрехите, с които бил облечен, нито в багажа му, и затова го пуснали. Разпитът обаче бил продължил толкова дълго, че Рид закъснял за полетът си. Той напуска летището, но на следващата сутрин се завръща. Този път преминава през проверките за сигурност без осложнения и се качва на полет 63 на American Airlines, пътуващ за Майами. 3 часа след излитането екипажът на самолета усеща миризма на сяра, като от нещо запалено. Една от стюардесите отива да провери откъде идва миризмата и вижда Ричард Рид, който бил събул едната си обувка и я държал в ръка, докато се опитвал да я запали с кибрите на клечка. Стюардесата бързо седнала на празната седалка до британеца, посегнала да му вземе обувката, но той веднага я захапал за ръката, за да я спре. Други членове на екипажа се включили в усмиряването на мъжът, в резултат на което на борда на самолета настанал хаос. Пътници се притекли на помощ в борбата с потенциалния терорист и за да го обезвредят измислили бързо и нестандартно решение. Те използвали коланите от панталоните си, с които успели да го прикуват за мястото му и да го обездвижат. Полетът бързо бива пренасочен към най-близкото летище, намиращо се в Бостън, щата Масачузетс. Часове по-късно самолетът каца и Рид е предаден на ФБР. Въпреки това, мотивите за държанието му били неизвестни. Не било ясно какво се е опитвал да направи с запалената клечка кибрид, докато седял на мястото си. Отговорът се крие в черните обувки на Рид. Служители на ФБР решават внимателно да ги разгледат и тогава става ясно какъв бил опустошителният план на британеца. В подметките на обувките му били скрити около 250 грама пластичен експлозив. Той е имал намерение да се самовзриви и по този начин да убие всички пътници на борда. Но как е успял Рид да се качи в самолета с експлозив, без да бъде разкрит? В обувките му просто нямало никакви метални елементи, които да бъдат засечени по време на стандартните проверки за сигурност преди излитането. Месеци по-късно Рид е изправен пред Федерален съд в Бостън за опит за извършване на терористичен акт. В крайна сметка той бива осъден на доживотен затвор. Именно този случай от 2001 година е причината, поради която в днешно време на много летища по света от пътуващите се изисква да си свалят обувките, за да бъдат проверени за наличието на взривни вещества. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за канала. По този начин помагате много за неговото развитие. Благодарим ви, че гледахте и до скоро!